Здравейте! Докато ми се готви храната, реших да си полея орхидеите и установих следното. 5 от орхидеите ми имат намерение да цъфтят съвсем скоро и сега ще ви кажа как. На 10 октомври направих чеснова вода и ги полях с тази чеснова вода. И ето днес е 1 декември, т.е. месец и половина по-късно, вижте, вече са готови да цъфтят. Това е наистина невероятен трик, който ми сподели една приятелка. И аз от тогава го прилагам редовно. Всичко, което ви трябва, са 2-3 скелитки чесън, обелвате ги, нарязвате, слагате ги в една бутилка около литър и половина-2, слагате ги в един шкаф, където да постоят поне 24 часа. След което започвате да ги поливате така. Аз дори слагам една тава отдолу, поливам и преизползвам същата вода много пъти. Накрая измивам и листата с чесновата вода и ето резултатът след месец и половина е невероятен. Цъфтят дори тези, които с години не са цъфтели. Орхидеите обичат чесън.